Здравейте на всички! Аз съм Яни и днес съм в Гарис Мод Педобер с кого съм тук. Сега след малко ще го пуснем. И днес е нещо много интересно. Ето, може да видите сами. Васил Калинчев играе в момента и... Коцака! What? И Коцака е тук, хора! Оле, това ще е много интересно, добре. Както и да е. И също мисля, че Беге Монстър Хикс 1 и той е тук. И сега ще го включа моят приятел. Може да говориш вече, чуваш се. И аз почнах малко така. А ти преди с кой си? С кой каза, че си играл? Турбоча, да видим турбота ни биде тук някъде. Турбостъп. Чакай малко. Значи Коцака го виждам, аз му разглеждах профила в Steam и му видях картинката, така че това е истинския Коцак. И... Да, хора, смятам да се пошегуя малко с Василчо, да му подаря една точка от мене. Да видим... Уау! Дали ще успея да се видя в някой негов клип? Значи... Не! Убива мечка! Не! Значи аз съм мога да му давам по 5000 точки. Не, буквално един път му давам 2500. А ти сам по една точка. Сега, това е... Значи никой не виждам от тях. Както и да... А, Васил Калинчев, здравей, Василчо, здравей! Уей! Човек бях пред него, да носа в него в клип. Значи това ще е хипер интересно. Ох, ще играем. Хора, докато някой не стане някаква мечица. Аз не мога да скачам. Ах, не мога да скачам. Пусти ти веднага, умя, човек. Какво правиш? Аз не знам какво правиш. Аз не. Ти си. Пусна ме да спектейтвам. Мест да играя, изведнъж ще ме пусна да играя и тук мечката, буквално аз спълнам в мечката. Ага. Аз изкачам тук. Това не е той. Къде е той между... Игона! Откъде? Добре, откъде идват тези мечки? Добре, ще го спектейтваме. Василчо. Коцака, как се казва? Ето, гледам го. Еми, Коцака, как се казва? Смисъл. Монстъра и... До, и коцата ни го. Ето го, Коцак. А, Игона! Това е истински, защото, но не все пак той си има и такова нещо. Да, има някаква лампа, човек! Ами добре, тогава аз викам, ако искаш като почнем нова игра, тогава отново да се включиш, защото да не сега добре дълги епизодите. Айде! И да, сега ще обивна на всеки по 250. 24. Не останаха. Не ми пука, скинчета, 2-3, не ми пука. И да носа, пусна в няка. И да носа съм в няка. Yes! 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 Ти не си педал? Yes! Добре, че Яни, представи си Коцака, монстъра и... Чакай дали записвам. Ето бе, записвам. Така, сега ще ви изям. Така, започвам. Аз си представям Коцака, монстъра и Васето да са такива педота. Представи си, Яни. Просто ще стане на нищо. Дай му! Бягай айде, на Макс. Айде. Yes. Бам! 2 кила! Оп! А? Не знам, че си блъкваме педото, стопич. Стопич и глупаме педосът. Къде сте, Василчо? Оп! Момиче! Yes! Ако убиеш Васет просто.
Убила се. Изпуснах си бунц. Дай му, дай му! Yes! Най-добрия! Дай ми бюренцето. Оп, виждам някакво сладурче. Ела сладурче. Ще изям. Аз съм това. Това ти ли си? Не. Ай, си ти! Кой съм? Това не е. Не си ти вече, нямаш такива скинове. Е, какъв е скина? На някакво тъпо пиле. Не, скочи бе, скочи бе! Не, отвърх си! Не. Прото беге. Ела ми, ела ми, ще изям. Мен ли? Не ти. Скок! Ма някой иска да ме изяде обаче. Това ти ли си там? Чакайте да видя дали си ти там. Опа, мишленци! Оп, ми търце лиха, това не си ти, добре. Ама някой е от мене. Интересно сега. Скок! Най-добрия. Така... Е, да бе, да бе! Как? Да, той даже не скочи! Той даже не скочи и ме хвана! Ела, да, момиченце, ела! Оп, не успях да се! Фу, аз бях до куцака и не... Куцака се стоиш през сега и не тука. Е, момиче, ела ми тука, ела, сега ще изям. Оп, пеката си замина. Ай, момиченцето си замина. Оп, не, сега. Паднах! Ти си не... Къде паднала? Искам да те намерам. Опа, е тука има някакъв. Оп, изядох ли го? Оп, още не изядох. Къде е Васил, да? Васето, няма да го намериш, Петко. Няма да ти кажа, защото аз ти казах. Може ти кажа къде... Васето е във водата, бе. Не, във водата, бе. Липна до тебе. Не е до тебе. Вляво, отиди на ляво. От... Yes, как ли го... А, добре. Елана сам към камъка. Е, това ли е той? Не, към камъка отиди. Е, този е във ляво. Твоя ляво. Ето де, там съм. Не бе... Ох, човек, няма се. Ей, тук с най-ляво. Не дей, просто, не дей. А във водата е... Монстра, монстра! Ето го, Васил! Васил, Васил! Убих някакъв, ма това не е той. Е, той излезна вече, да ви избяга, като миш. Ама той е плосък. Так няма да ви избяга. А, тук има мечка, добре, значи. Мечче. Искам се да видя. Значи Васето жив. Васето е жив. Не, стъкна. Е жив. Пътсто жив ли? Как е жив ли? Монстъра как оживя? Мисъл. Е жив. Той не беше жив. Така си стая жив. Не успя да убиш. Оп! Е, това ти не си Васил. Това ти не си Васил, дава. Това ти не си Васил, добре. Ела, ще изям. Я, кой си, я, това ти не си. Е, това нас е. Значи, добре се справихме, имам колко кило имам. Е, сега хората ще видят, аз не мога да видя къде ми... Къде ми пише? А, 10. Имам 10 кила. GG. И никой не е мечка. Някакви си любове. Монстъра, с какъв скин е? Не знам, аз гледах само Васето ми подсъпнах. Монстър не го гледах. Ето го Васил Калинчев. А не, това не е той. Сега как го скача ти това? Аз съм при тебе! Шорт линка е тука! Шорт линка! Мале, тук аз се опитам да... Айде, аз качах. Мечка идва. Аз не мога да се кача. Абе, букнете мечката сега. А, не, Васил, че се замина. Мале, шорта е тука, буквално шорта е тука. Чай, аз много викам на микрофона. А? А? Ти кой си? Не кажеш какво това. Ами, друг приятел на Васил. Е, смисъл? Някакъв е до мене, някакъв спайдо. И чувай, ръмбайте. Васето ти си? И сега, скачам го. Двете страни, брат. Скачах го. Не мога, не мога, аз скачам. Мечок! Ах, ти катина мръсна.
Майчици, как ме изплаши. А това ти ли си там? Да, ето това, ето това, ето това, ето това. Виж, аз съм от тебе. Идвам към тебе, ето. Да, съм аз скачам в момента и... Ой, аз тук като гледам на тебе, пето ще ме дойде към... Пето тук. Тук ли е? Аз сега как ще идва смисъл? Не знам до мене. Аз бъде се качвам така. Той гони едно момиче. Това ти... Как се качваш там, бе? Ей! Аз съм това. Аз не мога да се скача и да гледам. Глема сега, глема. Хоп, скачам и не го скачам. Аз от първия път се качвам. Ама аз имам ли джъм пак изобщо? Не знам. Аз сега ще пусна за път. Ех, няма да. Не бе, там ще падна. Там ще падна по този резилски начин. Ти умре ли? Не, бягам като тут. Мисля, не знам от какво бягам, ама... Опа, мечка. Мечка като печка. Мечка като печка е. Мен от тези стани ме гонят, така че не знам. Две пълните са на различни мъжества. Монстър е вия! Ето първия път. Ако ме видя. Монстър сега ще замине 100%. А това той ли е? Не, това не е това. А ти спектетваш ли? В кои са живи? Не знам, играя, аз монстър му видях името някъде. Васил, първи монстър, те живи ли са? Ами монстър му видях името, Васил умря. Значи останали... Значи ти си жив. Котето? Да. Котето? Ето около е сега. Майко, колко мечки има. Значи шорта е мъртъв. Монстър е жив. Аз се връщам след малко. Монстър е жив. Аз се връщам след малко. Мичок! Помощ! Мичок ма гони! Ох, подмина ма ес. Я не връщам се след малко. Добре, хубаво, да. Хора, да знаете, че той епизод най-вероятно ще му намаля резолюцията, защото много ще стане по-дългичък. Мале, имам 13 секунди, сега ако не оцелея. Значи, Васил, чуе мъртъв, шорта и той. Значи, котето. Той къде е? Мале, не знаех, че ще събера такава група хора от известни ютубери. Смисъл. Добре, я видим сега кой ще е мечка. И никой не добре. Почнахме нов фронт ли? Да, почнахме. Бе, аз дойдух. А вие сега ще се мъчите. Васил Галинчев! Последната мене. Ей, той, как ме подминаваш, бе? Е, сега скачам. Ай, не мога да го скоча, оправете си играта, бе. Ей, хо. Никога не правим, че сме пас. Не мога да го... Васе, как не можеш да скочиш? Не, дай ми ръка. Две мечки. Хора, имам ли джъм пак, защото нещо май не ми харесва, дали имам. Защото, смисъл... Ти стигна в съсед 4, нали? Да, бе, ще видя, ама тук мога... Отсаха да има мечки, много ме страх. Аз чувам до близо мечки, въпреки че... Близо означава на пазар. Не можах да скоча. Е, това е. Айди, с Богом, Каменчо. Кажи ми, че. Това е, не можах да го скоча. Измъкнах се. Добре. А, кой е този тук? Не знам кой. Помощ! Гони ма мечка. Помощ. Ох, остави ма на мива начин. Ти ли скачаш там? Ох, скочи бе! Скочи! Упс, тук нещо не ми харесва. Тво? Това до теб се чу. Не, скоро.
Ядла. И аз ям, не че ям в момента, ям ябълка сега. Аз нещо... Не, стъкнах! Исках точно да мръдна. А, играчът коцака влезе в играта. Значи не е бил тук. Васил е мъртъв. Васил, аз ще ви кажа на кой е мъртъв. Коцака е Вики, монстър е жив. Значи аз съм жив и се крия. Да, се крия сега. Ти си жив. Знаеш, Васето е жив. Цака е мъртв. Баба Коцака. Мале, ще се отрима. Що ми списваше, че бяхме 101 човек? Не знам. Вау, това място просто е върха. Без... Другия път сам не е. Абе да ходим заедно, смисъл е. Ама това не мога да го скоча, че да ви гледам. Ето. Джампак. Мале, виж, а, мале. Ето е куп. Каква блокада? Ето имам го. Имам го в момента джампак. Може би трябва си хайте джампак ли, какво трябва, аз не знам. Ето имам го. Мисъл. Къде имам го, ето. А, Васил, ти че го моя. Няма ли да се съблича? Стига ли? Това е това, това се чудо мене. А, сега ако ме намери някой. Сега ако ме намери някой. Брат, тук никой не търси да ти кажа нищо. Защото това ще отнема две минути, докато претърси. Една минута. Ще напиша в чата нещо, ама Васил трябва да е жив, за да се видя в клипа. Абе, Васил, така малко... Абе, си го наричам Shadow Hex. Стана нещо, ей, не, какво стана пак? А, спечелихме, добре. Ох, изплаших се. И сега, кой ще е мечка? Не, но съм аз. Ако стиш, се гъмя. Ще вълтваме. Добре. Окей, аз... Мола, аз съм за мола, не знам. Аз съм за дисонанс. Добре, знаеш ли го мапа? Да, как няма да го знам. Ами, добре хора, значи най-вероятно ще се видим, като почнем новите рундове. Добре хора, продължаваме си с нашите игри. Да, така. Така е, да, никой не е мечка. Ти мечка ли си? Не. Тук е... Тук имаш около 70% около... Да не си... Около 80% да не си мечка. Или 90%. Някъде към 80% е... Много човек, много човек си умряха, смисъл. Човеци, да. Лайкшот. Не, лайкшот беше. Лайкшот. Хареса и удара не беше. Това нова та отдолу ти ли си? Не ми си ти това. Не, аз съм куре. Мале колко хора тук те... Нали... Иска да проверя какво е ставало в тука и знаеш какво стана? Видях горе да са около... Значи бяхме 73 човека. И... Значи... Около 40 хора бяха горе. Просто това място има много лайк. До мен има армия от моят скин. Армията. Айде. Ще ги бием. Вейтър. И... Зове Дел. Мислиш, че тая е педо. Мале. Аз идвам. Педо.
Идвам до тебе. Идвам. Ете. Че да се изкача първоче? Видяхте. А, тук е някакво... Ето. Кого ти си ти? Този. Аз скачам в момента. Ето ма. Виждам тебе, ето е, съм тук. Опа, е така. Абе! Някъв си. А, да, защото ми пише е нещо си. Обаче, що не е нещо. Как те прескочи? Паде долу. Може да паднеш долу и пак да се върнеш догоре? Е, да, бе, точно ми взема кръвта, да. Е, дама, ама дама, е тука може да се хелтнеш. Къде, бе? Е, тука. Не знам точно къде. Вау, тука. Ами я, тука може да се хелтнеш някъде в мапа. Ето, виж, тука долу може да се хилнеш. Е, тука при сърчицето ли? Да. Значи искаш да се хилна, дай да видим дали вода. Ако дойде преди дошъл тогава. А, ето, да, е гуна, господин Яни е факир. 100% ме, да. Яни, ти си факир. Смисъл, добре. Не си гледал Васил Телезджа. Ама аз го знам това. Как ме може се? Ела до мене. Казах ела до мене. Къде си? Е, аз съм на е тука, на ръбчето. Да. Изправи се. Да. Дай да видя кой имаш отдолу. Айде, прескачай! Първото се самоуби, човек. Първото се самоуби. Гравитацията е просто... Ма защо никой не идва тук, брат? Вече разбрахме защо никой не идва. Аз бягам от тук. Аз не. Брат, я убих аз тук. Ето бе, ти си зад мен, а не си това ти. Ох, моля. Изплаших се. Точно пред мене. Точно във въздуха пред щеш да ми скочи. Май, не знам, беше точно пред мен. Да. Беше точно до мене буквално. Когато логиката ти е 200. Так аз не мога да оцеля катапултите. Не те лошо. Не мога да оцеля катапултите. И ги прескачам. Защото аз някакво искам да ги трипна. Да, смисъл. От това на островчета да отида. Отгоре! Педото е по-бързо от мене! И да видим сега. Добре. Аз съм Педо! Не си Педо, бе. Педо съм! Не си Педо! Педо съм! Абе, нали те виждам, че не си? Погледнал си в таба, нали? Ама не, в началото като изписа, аз после не те видях, ето дойде си до мене. Не съм до тебе. Скучи го! Йес! Айде, сега ще съживявам през хилчето, дед ме показа. Той е най-добрата случай на света. Хил, yes. Най-добрия на света. Как да бутна? Аз съм най-добрия в откриването на скрито на... Защо падна оттам? Ми защото си оправих стола и без да искам да го напред. Това ще смея цял живот, смисъл. Абе, ей, какво ми се правиш, бе? Добре, моля ти се, да само да не се лигавиш, защото... То ми се прави, аз не се лигавиш, аз го казвам сериозно. Аз съм най-сериозният човек. Знаеш, кога аз бягам? Всички са, вият, че аз съм най-сериозният човек на света. Аз жив ли си?
Da. Ți? Знахте? Господин факел е тука. Сега тук ще се изкача с хилове. Ето! Само 70 кръса. Ох! Живте с мъде. Ха-ха. Аз си плах повече. Жив съм! А, господина! Педо! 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 Опа! Знаеш какво? Бягам от тука. Той избега. Жив си? Да, бе. Вие си малко по-добър, отколкото си мислих. Не, мишка такава, мишка, махни се от живота ми, махни се, гони ме, гони ме, гони ме, гони ме, махни се от тук, бе. Махни се, моля ти се, махни се. А няма да оживееш, ако е черно. Защото е негър. Не, сериозно, те са много добри, дети. Закала. Не, те са имали много точки и са се го купили. А за кала. Кала. Не, за че. Але, господин... О, как читнах играта! Какво направя? Ми, скочих и се качих някъде. Вау, читнах. Брат, най-напречения момент, който съм имал. Не искаш да знаеш какво бе стана. Аз съм лача най... Две педота от двете страни! Какъв е шансът? Абе, Кемпър! Кемпър! Стига си вика. Кемпър! Само кемпиш като нуб, защото си нуб... Аха, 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 аха. Не можеш да го скочиш, защото не можеш да се скочи. Ще се чуеш в YouTube, после да не съм аз виновен, че съм те качил. Помолите да не се лигавиш, че не, пак. Ти си е нуб. Само кемпиш, аз това го казвам. Еми, нека да кемпа, преча ли ти, ти какво като ме е смисъл? О, ес, виж къде се качил. Сега ще има кайма, докато се кача на това дърво. Но, айде още два скока. Оп, не успяхме. Много добре. И сега после, гледай сега в чата. Оп. Gravity Killed Яни. Прекрасно.